8 причини защо нямаш прогрес в зала. Номер 1. Тренираш удобно, а не ефективно. Правиш упражненията, които просто ти харесват, а не тези, които са оптимални. Номер 2. Не управляваш съня и стреса. Може да тренираш перфектно, обаче ако спиш по 5-6 часа и си в хроничен стрес, възстановяването ти е в кофата. Номер 3. Циклиш на едно и също място. Вдигаш едни и същи тежести за еднакъв брой повторения, без да се стремиш да прогресираш. По този начин, ако не увеличаваш натоварването върху мускулите, те нямат причина да растат. Номер 4. Не следиш напредъка си. Ходиш в залата без ясен план колко килограма да използваш и колко повторения да направиш. Избираш тежестите си по усет, а без ясен план, нормално да нямаш прогрес. Номер 5. Храниш се с здравословна храна по нездравословен начин. Крайно време е да разбереш, че не е въпроса какво ядеш, а колко. Номер 6. Съдиш за това дали едно упражнение е ефективно, по това дали го усещаш. През деня, докато ходиш, надали усещаш краката си да горят, но те са една от най-активните мускулни групи по време на ходенето. Това дали усещаш дадено упражнение право в мускула или не, не е фактор за прогрес. Номер 7. Сравняваш се с другите и губиш фокус. Гледаш инфлуенсърите или пък другите хора в залата, колко килограма използват, колко повторения правят и забравяш, че най-важното нещо, върху което трябва да се фокусираш, е да бъдеш по-добър, отколкото си бил вчера. И номер 8. Липсва ти търпение. Скачаш от програма на програма, следваш трендове и по този начин не оставаш достатъчно дълго на една стратегия, за да видиш дали тя работи за теб. А ако искаш да ти изпрати пълен списък с 10 стъпки как да отслабнеш без да връщаш килограмите обратно, коментирай диета под това.